Его е. Айрбека. Къде е Айрбека? Тук сме го монтирали. Его главния герой Кленди. Нашия човек. Усмивка. А така. Тук му е седалка, да не го боли до пето. За димката. Ей, публиката. Колю, молю. Всичките са тук. Ей, колата тук. Че подаваме ток. Сега. Любчо, сгубявай. Сега не ме. Сгубявай. А така. Я го виме. А, добре. Добре. Да, една цигара букук. Давай, готов си. Заповядай да седнеш, Кленди. Нема, бе, как ще ти свърли, бе. Нема, бе. Така, седа. Така, чакай, центрираме, фокусираме. Почваме обратно броене. 5, 4, 3, 2, 1. Какво бе, Кленди? Ама какво става, бе? Ей, публиката. Ей го, Кленди. Край с записа.